И така, здравейте YouTube. Сега в този клип ще ви покажа как да си направите автоматична врата, ето като тази, с степенки, които като ги натиснете и се отварят, нали? Не ви трябва редстоун. Ето вижте сега как се прави. Само да се вземе степенки, ще ви покажа. Просто трябва да има, нали, къде да сложите вратата. Една секунда само. Слагате вратата и от една степенка тук и една от тук, ако искате да се отваря от двете страни, и сте готови. Когато ги настъпите, те дават сигнал. Също те се активират и от айтеми, но само дървените. Ето, например, сега ако сложа метална, когато мина ще активира вратата, но няма да се активира от айтем. Надявам се, съм помогнал.